Здравейте хора, аз съм GMGK. Днес ще направя ревю на моите две геймърски неща. Геймърската ми и геймърската ми мишка. И двете си ето. Сега ще включим компютъра ми. Да покажа какво действие извършват те. Него монитора. Мисля, че почти всеки го е виждал, който ми гледа клиповете. И камерката ми е там. Ще ми виждате също. И ето. Тези копчета са с най-леко докосване. И те се натискат. И ето тук имам добавени копчета, както виждате. 6, 7, 8, 9. Виждате? Ето тук има едно такова насмесваща, така ще мога да го това за офенса. Клавиатурата ми е както аптечка беше 4 май, не знам какво то си пише. Това няма само защо ми не е включено. Чакайте малко. И вече е включено. И ето мишката. Мишката има няколко цвета. Нека да започнем. Гледаме. Хоп. Нещо тук беше. Гледайте. 7-те цвета. Може би вече ги видяхте. Ето. База. Жълто. Розово, светло розово. Зелено. Светло синьо. Тъмно синьо, с което аз играя. Бежо. Четирите цвета. 7-те цвета да е. И клавиатурата ще има линк в описанието. Да се закупите от едно друго място. Тя е абсолютно същата. Абсолютно същото може да се купите. Ето. Е тук кутията. Ето. Сега. Да става на английски. Трудно се да покупите. Това исках само да ви. Гледайте ми клиповете. Продължавайте да се. Казвайте на приятели за моя канал. Ако им хареса, да ми се абонират, лайквате и вие ми се абонирайте, разбира се. Лайквате и очаквайте следващите ми клипове.